Бог, Господь, тебя висерам благословен гради во имя Господне. Бог, Господь, тебя висерам благословен гради во имя Господне. Бог, Господь, тебя висерам благословен гради во имя Господне. Бог, Господь, тебя висерам благословен гради во имя Господне. Да веселятся небесная, да радуются земная, яко сотвори державу мисею своею, Господь, попре смертию смерть, первенец мертвых бист, из чрева Адова избави нас, и подаре мирови вернию милост. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Боже, Отец наш, творяй присность нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами к мире управи живот наш. И не присно и во веки веков, аминь. Тя хода действовавшою спасение рода нашего, воспеваем Богородице Деву, плотию бо Тебе восприятою, си Твой Бог наш, Христом возприим, страсть избави нас от тли, яко человеку любец. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконите ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе еднички я съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист. Уми ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония, сърце чисто създай в мене, Боже, и правият дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си, Светия Твой Дух, не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и съгласния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва, Богу, е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат Те, Отци. Душо мою, Господи, во гресех всячески и безместними деянно ми люте разслаблено, воздвигани божественим Твоим предстателством, якоже и разслаблена го воздвигане си древле, да зовот и спасаем, щедри Христе, слава държаве Твое, руки Твоя горстил, содържай конци, Иисусе Боже, Отцу собезначални и Духу Святому
со владичествоја и всеми плотио, јавиосја си недуги исцељаја, и страсти одгнале си, слепци просветиле си, и расслаблена у словом божественим ти воставиле си, сему напрасно ходите повелео, и се го носявши одар на рамо взяти, тем же вси се с ним воспеваем и возопим, щедри слава Христе, държаве Твое. В 12-тия ден на месец май празнуваме светлата памет на свети Епифаний, епископ кипърски, и на свети Герман патриарх Константинополски, и на светия свещеномъченик Ермоген патриарх Московски. В този ден е отданието на неделя на разслабление заради молитвите на днес празнуваните свети. Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, поклоняем се Господи ми. Поёште превозносяще во все веки. Ангели немочно во вишних слави маго Бога, небеса, небес и земля и гори, и хоми, и глубина, и весь род человеческий, песен ми того, яко создателя и избавителя, благословите и превозносите во все веки. Величай, душе моя, воскрешено тридневно от гроба, Иисусе на древе возвишаем, со вознесе си нас и положи вся во нею во гроб, и из гроб мертвия воскресиле си вся поющия державу Твою непостижимою и силу Твою непобедимою. Краснейши от гроба восияле си, яко жених от чертога, краснейши слове и разрушили си ад мрачное, и узники извели си согласно зовощия. Слава Твоей, слава Иисусе Боже, устани от Твоему. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Возникания же излези носяща с мири в очтани все святи кров достигоша жени, и Христово очи ми бяко верою славному восстанию, еже празднуем в радости душевной веселяще ся. На сина сте горе видетя, в копине Моисе и неопално огън Божества, зачешую в чреве, да ни уже тя виде, короне всекомою, жезо прозявши, Исаия взиваше от корене Давидова. Плод
Θεός γνωφιάκο μέρτα Θεό η Γόσποδη τρινεύεν μος κρέσαν εσύ Αδάμα βος δίκοτλη η οπρασνήφ σμερτ πας ανε κλένια μοίρας πας ένιε Σλάβα οτσούι σύνο η σβετόμου δούχο Inine i prisno i vovechi vecov Amin Pred star celoveco lovec im se štedri gospod ovčej kupeni Neće isceniti nedogi, obreteže čeloveka sležašta mnogimi leti. Iknemo voz opi, voz mi odar, idi na poti pravi ja. На Тебе слава подобава Господи Боже наш. И на Тебе слава даваме на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и вовеки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава в висините Бог и на земята мир между човеците благоволени. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи Царю Небесни и Боже Отче Вседържителю, Господи Сине Единородни, Иисусе Христе и Свети Душе, Господи Боже Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни, Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва, Ти, който седиш от дясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославим и ще прославим Твоето име вовеки и във век века, Господи. Прибежище си бил нам от труда в рода, аз рекох, Господи, помилуй ме и изцени душата ми, защото се греших пред Тебе, Господи, към Тебе прибягна. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото от Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отците ни, хвално и прославено, да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, поред както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети. Просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави, на Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Тебе слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и вовеки веков. Амин. Длани Йо пречисто Йо создави человека, пришел Си благотробне недогоюстия изцели Ти, Христе. Расслаблен на гово овченко пени, словом Твоим поставил еси. Кровоточивой же болезн и вцелил еси. Хананей, о
što žalemo, milo pomilovale si i prošenija stotnika ne prezrije. Спяваме Твоето име Всевишни, сутрин да възвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ, Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилвай ни, Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилвай ни, Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилвай ни, слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине, присни во веки веков, амин. Пресветая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше, свети, посети и изцери немощи наши, а имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилвай ни. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине, присно и вовеки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщи ни хляб, дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Да бе се
Божа помицею своєю, Господь попри смертію смерть, перебенець мертвих міст із чрева Адова, ізбави нас і пораде мирові беню милость. Слава Отцу, Сину і Святому Духу. Боже, Отець наш, творяй присно с нами по Твоей кротости. Не остави милость Твою от нас, но молитвами и в мире оправи живот наш. И ныне и присно и во веки веков. Тя ходатайствовавшую спасение рода нашего, воспеваем Богородице Деву, плотью от Тебе восприятую, Сын Твой Бог наш, крестом восприим смерть, избави нас от тли, яко человеку любим.